Нова технология в създаването на отлично качество. Като част от семейството Knauf Group, Knauf Insulation е представител на една от най-прогресиращите марки изолация в световен мащаб. Днес Knauf Insulation е един от най-големите и бързо развиващи се производители на изолационни материали в света, предлагащи разнообразни изолационни материали, с които посреща постоянно нарастващото търсене на енергийно ефективни материали за жилищно и промишлено строителство с индустриално предназначение. Knauf Insulation има около 5000 служители в повече от 50 държави и производствени съоръжения в повече от 30 дестинации навсякъде по света. Фабриката в Сурдулица се превърна в член на семейството Knauf Insulation през май 2005. Съществува от 30 години под името Вунизол, преди да стане част от световната марка. Произвеждала е само каменна вата с изключително високо качество. Днес фабриката има производствен капацитет 40 000 тона каменна вата годишно и работи с 120 човека персонал. Производството е 24 часа на ден, 7 дни седмично. В края на 2006 стартира инвестиционна програма, като критична точка беше откриването на новата производствена линия за импрегнирана каменна вата на 7 септември. Стойността на инвестицията е 17 милиона евро, като комбинира най-нова производствена технология с екологична производителност. По този начин заводът напълно затваря рециклиращ производствен процес. Инвестицията в новата производствена линия е една от най-големите в тази част на Сърбия и поради тази причина един от най-добрите примери за подпомагане на промишленото развитие на този регион от страната. С реконструирането на производствената линия Knauf Insulation удвои производствения капацитет от 20 000 тона на 40 000 тона каменна вата годишно. Удвояването на капацитета по никакъв начин не увеличава замърсяването на околната среда на региона. Направените измервания показват, че емисиите на вредни газове са много по-ниски от всички допустими европейски норми. Новото качество на продуктите оправдава инвестицията. Церемонията по откриването на новата производствена линия беше възможност за Knauf Insulation да отпразнува началото на нови бизнес отношения със своите клиенти и партньори. Knauf Insulation организира официална церемония по откриването, като подари на жителите на Сурдулица безплатен концерт на Желко Йоксимович. Това е едно начало. Knauf Insulation планира да направи и други инвестиции в Сурдулица и в региона, за да даде на хората нови възможности за развитие. Knauf Insulation е компания посветена на постоянното развитие и усъвършенстване с цел намаляване на неправилната консумация на енергия. Фирмените отдели за проучване и развитие са посветени на целта да предложат най-добрите изолационни решения, продукти с подобрени качества, добра опаковка, съвети за правилно изолиране и спестяване на енергия. Knauf Insulation. Време е да пестим енергия.